Здравейте, пейте, със следващия епизод на Ромта Товар. Нека да влезем и да видим какво ще става. Малко късно го качвам този... Ще кача това видео, но просто ме домързя да го правя сутринта, рано-рано. Така, ако не съм жени, трябваше да нападнем ето тук тези неща, които съм. И също така след малко ще... Окей, добре. Значи тук вече може да нападнем. Те тук са... обикновени войници. Така. О, виж, изглежда, че е като римски град. Интересно. The rebel slaves! Така. Е, можеше също да ги поставя малко по-добре. Така, значи хубави места за... чупени са тези тук, тези трите тук. И ето е това тук. И от тази страна тук. Слингърс! А, слингърс! Attack quickly, Croatian archers! Okay, опитват се да влезат навътре, което е по-добре за нас. Legendary first cohort. Cavalry, Roman cavalry. General, march forward. Our soldiers are at the gates. Now they must. Our soldiers are at the walls. Now they must battle a way through. Така, тези слингърите няма да могат да правят нищо. Сега... оп, дисмис. Сега имам една аларма, с която трябва да пием едно лекарство. Интересно, не мога да го намеря. Оп, защото е паднал. Така. Айде. Enemy gate is down. Enemy gate is down. Чарч! Окей, добре. Сега тук вече малко лошо ще стане, защото като ми чаржаме, те ще се опитат да се... да се бият. Така че сега... ще правим вече така за мъжики. Ах, да ги разкарам. Току-що съм се събудил, така че леко, леко, леко спя в момента.
Как се бъгнали? Така. Roman military engineering triumphs once more. The walls are down. Order your men on to victory. Order your men on to victory. Our soldiers have done well this day. The walls are taken. Roman cavalry. Да, що са бъгнете толкова тя? Те се водят в комбат в момента. Интересно. Окей, накарахме ги да се предадат обаче. Това е добра. The enemy general is running away. Определено няма къде да избяга. The enemy general is slain, and now his men fear us. It is time to press the attack. Така. Сега нека да видим къде са пътищата към централния сквер. Значи от тук ще видим, защото тук има първоначален вход. И ще забързай малко играта, да може да стане по-бързо самото преминаване. Само че това ме притеснява е тук, че те решиха да минат с един стак, който би иска. А, не, тя е малко. Добре. А, триумфалната арка. Сенат. Вис. Попавилс Кове Романус. Романус Диво Тидобинес Веспасиано Авкста. Авкста. Легендари First Cohort. Сега тук вече. Така, проблемът тук където е, че тия ще се бият до края и също това е галото, че имат 12 дефенс. О, не. Окей, те решиха просто да се бавят тацки много.
Окей, тук вече сега в момента е един голям grind fest, така че просто ще дадем така за по-бързо изиграване. И разбира се, загубих около стотина такива конница. Ема какво спра. Така. Така, сега въпросът е какъв тип град са били. Те са били преди първоначално картично. След това са станали римляни и са били интегрирани в Рим. Въпросът е дали да ги как, по какъв начин да ги третираме. Окей. Ще ги третираме като роби. Ай, чай, даже губих. Браво, супер. Така, тук ще отидем на минималната такса, ще поправя. Окей, тези не мога да ги пипам тук. Че ме е като навик. Може би ето е така, ще е по-добре, ето те, може би е така. Тези сгради ще бъдат добре и след това може да правим. След това може да се направи и каменна стена. Да ни бъде толкова лесно преземем. Така. Сега тук от тази страна, ако не се лъжа, от тази страна трябва да влезе. Ай, ай, капитан! Disembark, orders, prepare for battle! Да, идеално. По този начин ще успея да убия и войската, която е в града. И ще мога да го превзема без да имам и такава битка. The portents are bad, my friends, but I do not care. I know that I have brave men at my back. And only the enemy in front of me! Do not fear these rebel slaves. They are only slaves, and will die as easily as cattle. Await my orders! Много интересно, вижте колко обикновена текстура. Не сам и на сам, уит. Ама като го погледаш от тази страна, гледай как прави самата иллюзия, че всички са такива. Много е simple but effective, както се казва. Така, и сега от тук ще трябва да вземе ето тази страна, която е най-високата, така че ще се преместим цялата армия. Urban cohort. Така, ще поставим силната кавалерия от тази страна, слабата кавалерия от тази страна. Какво остана? Имаме и тези. The ferryman will be busy today. The enemy have brought more men to the fight. Я вижте. Вау, те обаче не ръшват, така че ще трябва да се качим тук нагоре. Да, те успяха да ни ръщат. Няма да успеем да вземем ето тази позиция тук е най-вероятно. Скърмишър са. Добре, хвала ги точно от тази страна, от която исках. Да мога да ги избия.
enemy's hearts are full of fear, and now they flee. The gods be praised! The enemy general is dead! His men know their doom approaches! The enemy general is dead! Cada vez que vai lá, tipo, a rebel general. E uma peasants. E uma skirmishers. E uma town watch. E tu vai. Ah, ele é de corrupted também. Como é que são as estradas dele? The enemy general is running away. This is no way for a leader to behave. The gods be praised! The enemy general is dead! His men know their doom approaches! Сега с тези няма дължа вече да горим. Така или иначе. Нека с тези да бъдем да отидем насам. Но трябва да ги избив всички. Те не са солдати, само фрайтени рабите, бъдем от нашите мен. This is a heroic victory worthy of Roman arms. Okay. No so stada, ne? Pa čači prevzeja bi grada. Victory! Victory! I, Captain Imperator, prepare for battle. Victory! Защото този град по принцип се водеше пуши през цялото време римски, така че просто го окупираме. И ще го върнем на едно на много ниска такса. Така. Ready to sail! Ready to sail! Сега. Трябва вече да мислим какво да правим с скипите. Fleet ready! Окей, значи съм направил войска, направил съм и кораби. Единственото нещо, което трябва да правя лайл сега нататък. Да, и войска пак съм направил. Тези тук насам. Тази тук е доста голяма армия. General! General! Вече започвам да правя от тези битки тук. Ясно. Ready to sail! Prepare to engage! Може да го запазя този. Ако ли бях събил сел. И така.
fleet ready. Така, той ще го оставя на като пътя. А с този ще се премести да стави на това, ще обсада на този град. И това е края хода. Окей, тема заобиколиха. Faction leader dies. What? No, my boy. Why you died? Okay, мисля този да го поставя. Out of move, sir. General, move out. През това време ще поставям да бъде на дейли. Да бъдат игрите. О, корит. Имаме чума, което е лошо. Значи сети пламик ще направим и евентуално след това ще направим акведукт. Или мисля, че акведукта сега в момента сме го направили. Както колко са? Още 3 хода. Значи тук е доста, доста от армията, която е доста силна. Избих ми просто е така от атришена. Fleet ready! Така, нека видим опциите, които са тук така. Термон. Ага, този град тук. Тук го оставя на такова. Оставим на Monoply Games. Не, тези не. Може да направя по-високо ниво стиди. Нека да правя по-високо ниво стиди. Тук. Така. Следващия. Да, тук ще направим това и може би това се долу до смакта. Тук това трябва да направим. Значи ще добърнем ето така. Така ще може да правите претория с сребърни такова и ще може да ги рефорсим на коре. Тис. В Ролма аквадукт сме да правим. Нека правим сити пламик и веднага след това това. Което е еквивалент на агрокултура. Аквадукт. Тук започва да бъдат доста хора, всъщност. Weapon must... Weapon... More of the troops ready here. Окей, ще правя тук тези. Така, да видим тези какво правя тук. Този град го се разбрахме, вече има арена, така че ще може да оправим състоянието му. Тук много ма предизвика какво да правя ето това. Не знам защо нямаме последното ниво на ето и това, на тази сграда, която е. Тя позволява да се правят от най-силните кораби.
За жалост той не го е направил това темпо и много жалко. Мисля, че в Бесаде и в Капо Бой са прави това. Така, тук те решиха дали... Не, нападнат, което е много, малко странно. И така, също ставаха нещата. Така... Адмирал умря. Добре. Publish the God. Значи сега този е да увиди. Другите са трейтове. Един градовете се околеменява. Може би ето така. Е така ще е добър, добър ход на Никомедията. Тук това. Нека да прави Бизантион. Great again. Сега, за жалост те се намират на прага между двете, така че ако влезем от тази страна би трябвало да няма сняг, с който да, се, да трябва да се, да се справяме. Assassin ready. За жалост не мога да достигна с, до него и с това. Your honor, watching and waiting. Добре. Вдигнахме нивото на, на това. И... Нека да видим. Значи меле и мисайл. Total defense. Excellent hide the woods. Excellent morale. May charge without orders. Around shield covering. Значи кавалерията е доста силно. Може да overpower много бързо. Скутари! Barbarian. Окей, okay, това означава, че те са като Downwatch еквивалент. Orca improves attack, excellent in hiding woods, combat bonus in woods, horse no. May charge without horse, good still good. Morale. Hmm. Who shall die this day? Moving to position. Imperator! Imperator! At your service. Hmm. Fortifikacije са направили тук? Да, защото този е града, който. On my way. On my way. At your service. Depleted, sir. Who shall die this day? Така, тук ще правя още един шпион. Да можеш да го изпратим насам и да го отворим до тази част. Която е? Killer waiting for us. С този ще мина насам. Moving to position. Въпреки че няма да има кой да е колко голям интел. Moving to position. Death approaches. Браво, успя да го убие. Who shall die this day? Вау, той, той има толкова много скил. Imperator, General! Imperator, General! Окей. Значи... Ело тук тези мога ги събера да станат в един стак. След тази битка, разбира се. Даже може би даже няма да ги вкарва в тази битка, защото тези ще ги... тези няма да ги вкарва в битка, за да може да останат и да ги изпратя. Я да не тук имаме ли това?
Не, нямаме последното ниво. На... Fleet ready! Fleet ready! Е, значи ще трябва да измислим някакви кораби да ги... да ги принесем от тук, защото с конницата ще е малко трудно да се мине през цялото това пространство. Значи един... два... три хода, четири хода ще трябва. А така от тук един, два, може би три хода ще ни отнем. Може би един, два, едо е тука и от тука може би ще си идва тук. Мисли какъв проблем. Не виждам никакъв дипломат да имам тук. Ето тези ще ги взема на съм. Ready to sail! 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 Aye aye, Captain! No more moves, sir! Всъщност може би не е чак по-добре, защото те ще стигат до тук и след следващия ход ще стигат до тук. Те ще са тук. Yes, Captain! Може би да е до... до тук някъде. Тук това е, това е много ниско ниво. Не ми харесва. Тук трябва да... де да можеш да бъде по-високо и ниво гроба. Yes, master. Sir! Prepare for battle! Okay, нека започнем тази битка да ви какво ще стане. И мисля, че може би тази битка ще отиде малко повече пари, може би с това ще получи епизода. This is the moment of destiny! Let us cast the sight! Units, await my orders! Така, задължително хващаме ето е тази злато. Blade, mercenary! Mercenary hoplites, march, hoplites. Ще ги поставя, ще ги стакте бето е така. Всичките first cohort ще ги съберем на едно, на едно място. След това ще вкара бето 10. Ще поставя. Да почу, че ще влезна тач. Нещо от сорта? Може би не, може би тези ще го вкара, тези ще поставя тук. Rome Finest. И какво стада? Оставаха стрелци. Само че аз искам да ги хареса да бъда в по-компактна версия да бъдат. Gods, be praised! The reinforcements are here. Send them to fight this hardy enemy. Така. Така. Praised! The reinforcements are here! Send them to fight! Dishearten the enemy! Okay.
така. Но макив ми рул, че казват Unleash Hell. Така сега ако успя да ги... Да ги... как да го кажа? Завъртя. О, успяхме. Браво. Така, виждаме, че битката ще бъде по-досадна, така че ще поставя тези хоплити от тази страна. We're under attack! Bow Warriors. Oh, тези са високото им качество, което са. И наистина имат ексент морал, гледай колко се държаха. При да се разчупят. Така. Hoplite. March. Hoplite mercenaries. Move. Hoplite. Move. Ара, генерале! Генерале! Че тук е насам. Ама, генерале! Колко с пома бреше, генерале! Генерале, генералски, насам. Сега ще го измислям. Иде се фърля така събичих срещу цяла такава армия. Така. Unleash hell. Flee. Вау, тези колко са здрави, въпреки че имат ексел морал, holy shit, биха ви 40 конника. Забавно. Така, нека опомете тези да ги позабърсаме малко. Насам.
Но бе, тези става само на кавалерия остава. General is running away. This is no way for a leader to behave, but in battle it's beyond belief. Така те все още си ги държим на едно място, но това е добре. The Roman military might. Yeah, and no conscious at all. The proud warrior of the cohort. Kid demo! Orders completed! Cavalry. The enemy army is in flight! Pursue them and drive them from Pursue the battlefield! Them. Той генерал ще взе много кила. Давай момчето бе! Давай, kill them all! Окей, всъщност битката бе по-бърза отколко очаква. Загубих бая от тези. This is a heroic victory, worthy of Roman arms! Искафи ми как пуснаха такова копия и гледа как избирава тези. Collateral damage. Victory! Victory! Oh! Plus the combat. Enemy routes. Orders. Така, и за жалост тя се седиха в едно. Страхото. А те не са седи, къде бяха само един коник. Страхото. Окей, значи тия коници ще мога да ги оправя тук. Но за жалост тя не мога да оправя тия преторията, които бяха. Ще ги направя да бъд с златни нашивки. И с сребърна нашивка и с злата броня и щит. Е, щит. Окей. Така. Те още поместим на сам. Трябва да имам от някакъв някаква армия да купим. Я да видим тук. Имаме ли критарчери за покупка? О, имаме критарчери за покупка. Това е добре. Ready to sail. Yes, Captain. General. Страхотно. Ге, играта крашна. Окей, ами, значи ще... Кача това, което е до тук, а пък в следващия епизод аз ще го изиграя и ще го върна до този момент. И се надявам всъщност битката, която съм изиграл, да не бъде чак толкова... Как го кажа? Да не бъде... Да бъде толкова успешно, колкото тази, защото в тази загубих лайк само 300 войника. Така, see you next time.